Добре, уважаеми зрители, вие с предаването директно за младите по телевизия СКАТ. Аз съм Росен Цветков и днес за поредна събота ще ви срещна с двама изключително интересни млади изпълнители музикални, които се занимават с много интересни така стилове музика. На гости ми е Катерина Димитрова, CI, който след малко ще ни разкаже откъде идва този псевдоним. Здравейте, много ми е приятно да сте на гости. На гости сме във връзка с новото си парче Пръв. И ще говорим за него и за различни нови проекти. Здравей първо на дамата, да кажем. Здравейте. Радвам се, че участвам в директно за младите. Добре. Как реши да се занимаваш с музика? Как започна? Знаем, че си имаш и музикално образование, завършила си в Пловдив. Но как реши да се насочиш към музиката изобщо? Ами съвсем случайно попаднах в един списък с училища. А какви са тези списъци? И майка ми реши да ме запише за музикалното. Каза ми, Кати, ти отиваш музикалното. Имаш гласови данни. В смисъл, когато бях на 3 годишна възраст, даде ми микрофона. Аз тогава пеех на Лили Иванова ветрове. Добре. След това се записах. Участвах в много конкурси. Взимала съм първи места, медали. Това ми е образованието. Мисъл, с народно пеене съм завършила. Участвала съм в музикалния университет. Но по-скоро си била народно, доколкото разбирам, с ориентация народно пеене, нали така? Точно така, народно пеене. Добре, добре. Много е интересно как се съчетава народната музика с трап изпълнителя CI, който... Нека да ни кажем малко повече за себе си. Откъде идва изобщо този псевдоним CI? И CI, така, понеже се казвам Цветелин Иванов и реших така съкратено. Ми, това е много добре. И Катерина Димитрова, да. Къде? Може да фит такова. Да, добре, да, може както реши. Добре, ти от кога се занимаваш с музика? Еми, от близо 2 месеца. 2 месеца? И да. Вече имаш песен? Да, и подготвям второ. Добре, как работят тези неща? Аз защо не мога да направя песен толкова време? Как отиваш и казваш, искам да имам песен? Някой стои за тези неща? Ми да, моя продуцент Калян Койчев, MC Flair, той ми помогна, нали, да се развива. Как се случва така, че да си намериш музикален продуцент в днешно време? Особено в днешната такава ситуация, да наречем, да ни повече характеризираме. Как се случва? Къде го намираш този продуцент? Ами... При мен стана много лесно и изобщо не го очаквах дори. Ние се запознахме в интернет пространството. В Мирк? Фейсбук. Да, да, то вече няма такова, да. И така, заговорихме се на общи теми, така и така. Той ми сподели, че се занимава с музика и реши да ме продуцира. Аз като цяло в началото нямах желание, нали? Много така ми беше такова преснително. Не мислех, че ще се справя, че ми се отдава, нали, нещо. Сорта, но той каза, спокойно, довери ми се. Той е много, много вдъхновяващ този Калян. Да. Той ми е бил на гости няколко пъти тук и в онлайн предаване. И е много така харизматичен и много, много лесно да те убеди, да. Че можеш. Явно имаш данни и трябва да натискаш там, да наблягаш на тези неща. Добре, как се случи, си малко момче от Търговище, да дойдеш тук и да започнеш да се занимаваш изобщо с това, защото не почна да се занимаваш с нещо друго изобщо. Това ти харесва, това е... Аз като цяло никога не съм си мислял, че ще се занимавам с нещо подобно, нали? Обаче той ме вдъхнови така и ми подаде ръка и ми помогна, нали, да започна да се занимавам с това. Интересно. Катя, теб кой те вдъхнови и как започна да се занимаваш с това? Изобщо да се срещнете двамата така и да направите това общо парче, което виждаме и на заден фон Пръв. Ами пак благодаря на Калян Койчев. Добре, бе, той Калян много харизматична личност ще излезе. Да, наистина е харизматичен. Много. Добре. Случили сте обаче на продуцент. Това е похвали за него и за музиката, която прави наистина. Добре, аз като един по-така застаряващ човек на старото поколение, да ми обясните какво е това трап, ама така да го разбера, нали? Да, лесно, какво представлява тая музика? Това е нещо уау. Нещо избухващо. Не е народна музика, нали? Или? Не. Така, какво е? Хип-хоп.
хип-хоп, добре. Да, малко по-различен нов стил сред младото поколение. От кога датира този стил? От кога започва? От може би последните една-две години по-така на шумя. И от този, от преди това, но главно последните 2-3 години, да кажем, нали, на шумя повече. Да го наречем, че може би по, една идея по-агресивен на рап, може би. Да, по, да. Така... Да. Добре, това е интересно. Добре, готвите ли нови проекти в момента? Какво, върху, върху какво работите? Ами аз в момента с нищо. С нищо, нямаш нови някакви нови, неща, но... Но мислиш нещо такова? Мисля, да. Обмислиш? А ти? Ами аз в момента работя върху нов проект. Нали? Той обаче няма нищо общо с трапа. Аба, с ами, какво свързваме? По-скоро е любовно парче или нещо такова. Ама то е много хубаво да се пее за любов, за неща. Значи няма да, няма да е тоя жанр трап, в какъв жанр ще е по-скоро? Не, то ще е като рап, обаче така любовен. Да, като такъв лиричен, да, където да, излизаш да. Пред Министерски съвет, обикаляш отдолу, говориш, рапираш, имаш така... Разбирам, да, виждал съм такива парчета. Добре, значи, а да очакваме ли следващото парче, което сте заедно двамата? Или още не сте се... Още не сме се. Има време за напред. Време, добре, как се синхронизира твоя глас с народният глас на... Катерина. Аз смятам, че добре да се добре. Получава. Да, и аз смятам, че се получи много добре. Добре, сега в условията на тази така пандемия, в тази наистина тежка обстановка, какво се случва с музикалните изпълнители? Вие предполагам имате ваши приятели, познати, нали? Какви са трудностите пред изпълнителя изобщо? Трудностите са изключително немалко. Доста са застрашени, бих казала. Изобщо от съществуване дори. Да. Добре, вие имате ли някакви изяви в интернет пространство по-скоро в... Аз имам от моето училище. Там съм в дует. Но там участваш в... Участвам в народна... народен хор и участвам с народна музика. Добре, ти как прекарваш дните си в тази обстановка, така да го наречем? Как... Ами, като цяло изобщо не ми е никак приятно. Защото както настъпи тази пандемия, няма къде да отидеш, няма какво да правиш. Като цяло чувствам се, но съм в затвор. Добре, ти като един млад изпълнител, как си представяш излизането на сцена, може би двамата, и сега като ще дойде някой ден, може би след една-пет години, ще отворят нещата. 3-4, 5 евентуално. Ще отворят нещата и ще тръгнат. Добре, вие ще излезете на сцена, те хората пък няма да искат да ходят. Бе. Те ще са... Всички ще са покъща. Добре, да речем, че такова хипотетично има вече сцени отворени. Как си представяш участията ти в бъдеще? Нещо вау, участвал ли си пред така голяма публика, примерно в един клуб или в нещо такова да изпълниш това парче? Защото то до тогава ще е хит вече. Надявам се, да, така. Ами, не знам как ще бъде. Доста е трудно да застанеш пред хора. И особено не вземеш вниманието. Аз на мен ми било, винаги ми се все едно сърцето ти слиза надолу и краката ти стават все едно циментови. И можеш да ги подмърнеш. Да. Когато трябва да изречеш някаква реч или нещо, или нещо да поздравиш някой дори, имаш чувството, че всички те гледат, че имаш някакво петно тук или че нещо не ти е наред, че косата ти е настрани. И това с години не мога да го преодолея. Сценична треска. Изключително, да, просто е вкаменяваш се. Не знам, вие изпитвали ли сте го това? Да. Как се преодолява това нещо? Има ли някаква рецепта върху която може да работим? Психическо настройване. Че... Човек трябва наистина психически да се настрои за предстоящото. Да, казваш си, I'm too cool to be real. Казваш си, аз съм готина. Готин. Да, и нищо не можем да спре, дори че съм точно изцапан. Така. Нали, така. Точно така. Да, изобщо не трябва да се предстояваш. Изобщо. Така, това е интересно. Защото аз се притеснявам, се ми е едно такова сконфузно, но ще се опитам да работя върху това, нали? Надявам се вие съвсем скоро да излезете на реалната сцена и да имате много участие в страната, защото не и в чужбина. Има много българи, които искат да чуят, нали, качествена българска музика. Добре, какво се случва друго в музикалния свят? Каква е средата между изпълнителите? Чувате ли се? Какво по-скоро искат да чуят и зрителите? Като вие си говорите,
Как насочвате и избирате стила на музиката, за да оцелите правилната аудитория, така да го кажем? Колко е трудно да акцентираш върху дали сега да е трап, дали сега да е рап, дали да е народно? Как се минят вкусовите нагласи, може би така да го кажем, на аудиторията? Защото знаем, че в един недалечно минало беше популярен един друг стил, дето се штракаше с пръсти. Нали, в момента е друг стил, който си дигаме ръцете или нещо друго. Как се минят и как оцелваш изобщо настроението на хората? Нали? Да си нагребен на вълната и да си с новото парче, с модерното. Трудно ли е да прецениш как да го... Ми като цяло, според мен, няма рецепта за успеха. Просто трябва да правиш това, което на теб ти харесва, да се забавляваш и... Хвърляш се с главата напред. Който ще го харесва. Добре. Интересно. А как възприемат вашите приятели, близки и познати това, което правите? Казват ли ви? Защото много често, когато си млад човек и правиш нещо различно, примерно, решаваш си някакъв млад човек, казваш, отиваш при вашите и казваш, аз се занимавам с политика и вашите ти казват, ти луд ли си тук, ще умреш гладен, нали? То няма пари там в тази политика, как ще ходиш, трябва да ходиш да учиш нещо, примерно. И ти казват, стани шлосер или стани монтажист там нещо или инженер, там каквото, нали, родителите дават някакви съвети обикновено. И като им кажеш нещо по-екстравагантно, примерно искам да стана, нали, търсач на злато или музикант или нещо политик, и те ти казват, бе, не са занимавай, виж нещо сигурно, нали. Предполагам и вашите родители са ви съветвали, може би Катерина не, защото майка ѝ каза, че е завела, но те не са ли те съветвали, защото семейната среда и средата около нас, приятелите, те са много определящи за нас като хора. Е много трудно да кажеш, гледайте си работата, аз ще ходя да пея. Нали? Казват ти всякакви неща от това, че много трудно ще се издържаш, не се занимавай, не си губи времето. Как преодолявате тези, може би сте чували такива думи, и които не са винаги насърчаващи? Да, така е. От моите родители и роднини съм получавал такива критики, нали, съвети. Обаче винаги съм правил това, което ми харесва на мен. Не винаги съм се вслушвал и съобразявал с това, което ми казват. Казваш, че искам да стана изпълнител и въобще това е много правилно, защото нужна е всъщност много, много силна психическа основа и силно да го желаеш като фикс идея, като мечта да ти е, да знаеш, че това е пътя. Решил си да се усъвършенстваш, решил си да станеш музикант, това е много хубаво. Няма по-хубаво нещо от това да правиш каквото искаш. Независимо дали си строгар, зидар, музикант или каквото искаш, хубаво е да си го избрал. Защото съм виждал хиляди хора, които не работят това, което искат, и ходят на въсени, така, ходят да свършат работата колкото и да я свършат. Това е лошо, грозно и не трябва да е така. Човек, в крайна сметка, е роден да преследва някакви мечти. Катя, нещо да добавиш? И важното е човек да обича и да прави това, което наистина желая. Но трудно ли е? Срещал ли си такива коментари от твои, примерно, познати, приятели, които ти казват, виж нещо друго сега, не дей чака, тук музика, това, това. Лично от моя страна не, защото народната музика е нещо наистина уау. Срещаш подкрепа, срещаш разбиране у хората. Точно така. Това е много, много хубаво, защото в днешно време някак си недооценяваме, може би недооценяваме и народната, недооценяваме и много неща, които се правят наистина трудно, защото производството на едно музикално произведение на един клип е изключително сложен процес. Ти гледаш 5 минути или 3-4 минути клипа и си кажеш, това е лесна работа такова. Не знаеш колко часове, труд, монтаж, заснемане и сценични неща стоят за това, колко дубъла са направени, колко неща. Само един професионалист може да знае колко усилия. И хората с лека ръка минават през тези произведения и ги коментират, остави коментарите, ами не и дооценяват, като буквално крадат труда на хората, като знаем, ползват безплатно това съдържание, за жалост. Много популярно в България, за съжаление. И това е много трудно да бъде изкоренено от българина, нали, нещо да мине тънко. Да. Не знам защо се получава така и как ще ги лекуваме тези процеси в обществото ни. Добре, вървим към края на предаването, да кажем някакви думи към нашите зрители. Как да започнем с тебе? С дамата пак да започнем. С Катя, някакви пожелания към нашите зрители и финални думи. Пожелавам на зрителите да бъдат живи, здрави, щастливи,
пазете се, обичайте се и правете това, което обичате. Е, какво хубаво пожелание. CIT, какво ще ни кажеш за новата година? В момента започва. Ами, нека всички да бъдат живи и здрави отново. Да бъдат все така лачезарни, усмихнати и да се стремят да следват мечтите си. И колкото и да е трудно и да се пресняват, примерно да започнат нещо ново, да се занимават, да не се отказват просто. Добре. Много хубаве пожелания от двамата. Нека да им пожелаем успех от тук нататък и съвсем скоро да ги видим на сцена, защото са едни млади, талантливи хора, които смятам, че имат голямо бъдеще пред себе си. А на вас, уважаеми зрители, ви желая приятен ден с програмата на телевизия СКАТ. Довиждане и до нови срещи. Благодаря ви.